Добре. Да, да видим сега как ще стане. Не, аз съм пред теб. Ти си зад мен. Правиш ръцете така. На дъвта. Не се вижда там. Добре. Аха, аз само си дъхът статър. Чакай, трябва че загрият кънцет. И... Чакай. Так. Айде да ти ми са ръцете. Да видиш ръките. Чакай, аз трябва съм така. А, очилата, чакай. Служи това, че не ти кажа. Не, ти очилата. Че ми, защо няма шапка? Без шапка ще ми е май. Става? Не знам. Еми сигурно. Ох, тази ще е трудна. Ми харесва. Ми харесва, ми харесва. Чакай сега. Чакай. Ако искаш, дай да седна. Трябва ми хвърниш. А ти са? С тази ръка. Ето кракото. Тук. Добре. Така. А тази ръка не мога разбира само как. Чува, радаме така. Аха, лепо, ама не. А, е така. Добре. Дигам се. Дигай. Оле, това ни било оки чудесно. Чакай, аз трябва да взема телефона, стой. Чакай, телефона не мине тук. Поснимам. Добре, телефона вече е тука. Да го направим на ново. Давай. А, още що крак? Тука. Там, че е така. А, така. А, къде ме? Аха, добре. Готова ли си? Да. Не се виждам. А, така. Штрак. Ти че беше без тен, искам хайде сега, няма правим ли си. Тази ми изглежда, че няма да е много лесна. Значи всичките снимки е правят така, че той трябва да си покажеш колко е силен в ръцете, ама не ще се запахтя. Не, верно, тя ще ме е гъдил. Не, има гъдилечка. Чакай. Мръс. Добре, аз трябва съм тази тъпа. Няма значение, не пускай да не вижда. Бе, да им паднеш. Ела повече към мен. А, така. Ай, мисля, че става. Оп. Добре. Та ще си забавна. Стой на колене. Падам ти на колене, виж какво става даже. Гледай какво стана. Падна на колене. Така, трябва да съм на зипчите на колене. Нека за че ще паднеш. Паднах си. Дай пак. Не стана ли? Мисля, че ще стане по-хубаво сега. Значи това е малко тъпа работа, но все пак трябва да пазим равновесие, аз ще се изхлъзя тук. Промен. Но хубаво, дай първо, че стъпя една крачка назад, напред. А, така. Още лягай, кръста. Е, кръста хичета няма. Кръста, ужас. Кръста не малко така, хубаво е така. Млада. На къде си, защо си на една страна? Е, млада съм. Дай ми ръцете. Взимаш ми късичка. Трябва да може на пивичка там. Мластиш, защото това ще се скъпиш. Добре. Сега. Тази би трябвало да не е толкова трудно. Само че ти си другата ръчичка, дай?
Аз гледам от там. Готова ли си? Ще тракаме тогава. Готова? Баната при тук. Ама не ми се вижда крака. Аз трябва да съм. Вземи си телефона първо. Чакай. Чакай се държа аз като мен. На кривата, домашната. Така. Жалко. Стани, падай. Мисля, че стана. Добре. Слагаме цаките. Малко не се също сега. Пащам така. Явяме с новата поредица, да ви е харесала. Част втора. Очаквайте да нови така различни забавни клипчета и до нови срещи.